Аз съм Теодора Чапразова, а това е моята история. Някои неща нямат обяснение. Въпросът е дали ще се примириш с това или ще търсиш, все пак, отговор под дърво и камък до края на дните си. Историята, която ще ви разкажа в този епизод, няма научно обяснение. И логично няма. Ужасяващи неща се случват в дома на едно най-обикновено българско семейство. Първият ни случай беше така наречения полтергайст в село Дибич, в дома на семейство Чапразови. Едно дете да наречем в тинейджърска възраст, започва да се оплаква от това, че някакви сили оказват влияние върху нея. 8 човека не можем да я удържим. Подула се лъче. Без нея. Като обсебена? Да. Последното, което се случваше, беше да влизат в стомаха ми и да ставам като бременна жена в 8-я месец. Плюех кръв и все едно умирах. Приказки за безсънна нощ. Епизод 9. Мъченицата от Дибич. Място на действието в тази история е шуменското село Дибич. Зимата на 1988. 52-годишният железничар Георги Чапразов е в безизходица. Той живее в малка едноетажна къща заедно с семейството си, съпругата му, дъщеря му и майка му. От известно време в този дом се случва нещо необяснимо. Представете си, вкъщи сте, чуват се някакви звуци, почуквания. Първоначално може и да не обърнете внимание, но ако те са по-настоятелни, със сигурност ще ви разтревожат. Най-лошото е, че колкото и да се оглеждате, колкото и да търсите източника, не може да си обясните откъде идват. И това ви подлудява, защото през главата ви минават всякакви сценарии. Това преживяват дни и нощи семейство Чапразови. Но освен необяснимите звуци, в тази къща има и друго. Предмети се местят сами. Невидима сила навива килима, обръща хладилника, струшава вази. Викат полиция, идва и кметът на селото. Но в тяхно присъствие не се случва нищо необичайно. Щом обаче Чапразови останат сами вкъщи, ужасът започва отново. Най-силно е въздействието върху 12-годишната Теодора. Ще срещнете случая в Дибич като първия потвърден полтергайст у нас. Но какви са доказателствата? И до тях ще стигнем. Първо към самото село. Събития преди над 30 години може да изглеждат нереални в наши дни. Сега нищо не предполага, че е имало подобна суматоха в Дибич. До злополучната къща ме опътва Иван. Така поне ще го наричам. Селото не е голямо и той се страхува как ще се приеме разказът му от местните жители. Но сегашният кмет баща му, той почина човекът, той с някакъв касетофон, как записваш така тези удари звуци и тогава радиоточка. Пущаше го там по радиоточката тези звуци. Странното, тревожно присъствие в дома на Чапразови плаши цялото село и това става основна тема за жителите му тогава. Иван си спомня Теодора Чапразова като много добра ученичка. Били са заедно и в школа за народни танци. Гласът му се разтреперва, когато заговаря отново. Страшно. Значи 8 човека не можем да я удържим. Подула се лъче. Подула се цялата. Без нея. Като обсебена? Да. Никой не може да лъзат. Ти наляво от другия надясно. И след
примерно една минута се успокоява си едно нищо не станало. Звуците и местенето на предмети били само началото за семейство Чапразови. Преди повече от 10 години в интервю за Нова телевизия Теодора разказва, че започнала да изпитва физически тормоз върху себе си. Тялото й се схващало, имало и дни, в които била парализирана. В други губела всичките си сетива. Започнала да вижда силуети в къщата. Иван си спомня. Веднъж идвахме тук. Пред печката има ламарина, нали да не пада жар. Там имаше някакъв образ. Изобразен обаче отдолу нагоре. Тази ламарина, която предпазва да не падне жар, отдолу беше някак сте надигнато. И някакъв образ имаше почти неразгадан. Но това е нищо в сравнение с нещата, които вижда в продължение на години Теодора. Приказката продължава след секунди. Напомням ви да се абонирате за нашия канал в YouTube, да харесате страницата ни във Facebook и да ни слушате в Spotify. А защо не и трите? А в коментар може да си кажете мнението за епизода или да ни предложите друга интересна история, по която да работим. Същества с различна форма. Някои приличат на хора, а други са като чудовища. Това са неканените посетители в дома на семейство Чапразови. Теодора си говори с някой от тях. Те й се представят с имената си. Казват й, че са дошли от планета на светлинни години от нашата, а наименованието й е Гайстор. Момичето дори се сприятелява с някой от тях. Запомнила е имената им. Семейството се е нуждаело от помощ. Започват да я търсят и случаят им се прочува. И тъй като село Дибич е съвсем близо до Шумен, на километри, някак си този случай влиза в полезрението тогава на доцент доктор Йорданка Пенева, която е преподавател в Шуменския университет, физик. Това е доцент доктор Юрий Проданов от Шуменския университет. Той си спомня за полтергайста в Дибич. По-скоро никога не го е забравял. Още в началото на събитията в дома на Чапразови, бащата Георги търси помощ от началника си в железопътната служба. Той от своя страна се свързва с катедрата по физика в близкия Шуменски университет, с надеждата, че учените там ще намерят обяснение. Така след часове в Дибич пристигат доцентите Пенева и Илиев. Хората от лабораторията започнаха там, разположиха апаратура, така да се каже, даваха дежурства, в някаква степен заживяха заедно с семейството и между тях се породи даже и някаква такава връзка, приятелство, да, тъй като това отне много време. А колко точно? През 2015 доцент Йорданка Пенева дава интервю за телевизия в Шумен, в което уточнява, че явлението в Дибич е наблюдавано на място година и половина, а явленията в къщата на семейство Чапразови са продължили близо десетилетие. Слушаме доцент Пенева за началото на изследванията. Първото, което трябваше да направим, е да изчистим нещата от всякакви там халюцинации или пък някакви така подсторени неща, защото звукови там сложена скрита някаква апаратура за звукови или там преместване на предмет, т.е. да не са изкуствено създадени неща. И потвърждават, нищо в онази къща не е изкуствено създадено. Чапразови не търсят ефтина слава или някаква изгода. Наистина има нещо в техния дом и то не им дава мира. Понеже сме хора физици, понеже там става дума за звуци, за премествания и така нататък. Освен това, те ни говориха за някакви самозапалвания, които там стават. И ние започнахме да търсим дали няма някакви магнитни аномалии. И установихме една постоянна магнитна аномалия
една променяща се, при това спорадично. Установихме температурни аномалии, установихме наличие на надпрагово инфрачервено излъчване. Но тези неща, които ние ги установихме като физични ефекти, не ни дават възможност да обясним феномена като такъв. Учените са безсилни да обяснят явлението в дома на семейство Чапразови. Стигат все пак до някакъв пробив, откриват нещо, което може да е разковничето в историята, да даде отговор на безбройните въпроси. Ние това, което открихме, е наличие на метален предмет. Открихме дълбочината, колко е голям, и имаме си и физиците методи. Тук е моментът да кажем, че именно този случай слага начало на научната лаборатория за изследване на екстраординарни феномени към Шуменския университет. Доцент Йорданка Пенева я оглавява. Там през различни тестове преминават и хора, които твърдят, че имат способности на така наречените феномени. Учените от лабораторията тестват мнозина. Сред тях Илко Казанджиев и Ружа Алексиева. Уверяват се в техните възможности и ги водят в Дибич, в къщата на семейство Чапразови. Според тях там има някаква гробница, древна. Тоест онзи метален предмет, който учените са открили, може би е гробница. За съжаление, няма категоричен отговор. Ние нямахме възможност да проверим какво е това. Трябваше да направим някакви разкопки, за да видим какво е това, какъв е този метален предмет от една страна, от друга страна, дали наистина там има такава гробница. Защото тогава нашия археолог, значи според него някога по времето на траките е имало такива погребения, когато човек се погребва не легнал, а в такава полулегнало положение. Георги Чапразов отказва домът му да бъде разкопаван. Разочароващо за учените. Доцент Пенева разказва, че е имало идея да се купи къщата, да се използва за научни цели, но и това е ударило на камък. Ужасът за семейство Чапразови свършва в края на 90-те години. Дали в резултат от тайни ритуали, които те са извършвали, както пише в някои сайтове, не мога да твърдя. Истината е някъде там, както се казва в един известен сериал. Но има и неща, които учените са доказали. Има звуци, чието източник ние не определихме. Има движение на предмети, по действие на какви сили не определихме, не намерихме. За мен, може би, дибешкия случай беше повече свързан с психологически феномен, може би при дъщерята в това семейство. Не се очудвам, че Чапразови са се изселили от Дибич. Днес къщата има нови собственици и те си живеят в нея спокойно. Теодора Чапразова вече 20 години е в Лясковец. Има си свое семейство. Връщала се в Шумен, за да види архивите в лабораторията. За доцент Йорданка Пенева е било тежко да наблюдава явленията в Дибич и да не може да помогне. Виждате ли, при нас нещата са така. Човек там ще работи по някакъв проблем. Какво той прави? Той изчита литература. До него какво е направено. Това, което може, той го повтаря. Ако са някакви изчисления, той ги прави. Ако е някакъв експеримент, той го повтаря. И продължава нататък своите изследвания. А тук какво да прочита? Никой нищо не можеше да ни каже. Ние нищо не знаем за това явление, никой нищо не може да ни каже за това явление. И отново стигаме до началото на този епизод. Някои неща в живота нямат обяснение. Колкото и да го търсиш, колкото и силно да вярваш, че ще намериш отговор, той най-често не идва. За доцент Йорданка Пенева това е било истинско бреме.
В разговора ни с доцент Проданов от Шуменския университет стигаме до една история, която той знае, защото е зет на някогашната ръководителка на лабораторията за екстраординарни феномени. Доцент Пенева е имала срещи с Ванга. При една от тях е попитала Петричката пророчица дали някога ще научи истината за случаите, по които е работила. Сред тях и този с Лазаринка Симеонова в град Пордим, за който ви разказахме в 4-тия епизод на нашия подкаст. Ванга отговаря: да, ще научиш истината, но когато цъфнат кестените. Всяка година, около времето, на когато цъфтят кестените, това е април, май, тя очакваше нещо да се случи, да получи някакво прозрение, нещо да стане. Нали? И така, минаха година след година, кестените цъфтяха, нищо не се случваше и така. И се стигна до момента, в който доцент Йорданка Пенева приключи своя земен път в болницата в Шумен. Ние с моята съпруга оформихме документите, там всичко мина, излязахме на улицата, тръгнахме, погледнахме нагоре и видяхме, че кестените са цъфнали. Беше 24 април 2021 година. И тук този епизод трябваше да завърши. Но се свързахме с Теодора Чапразова буквално часове преди да го излъчим. Разменихме си съобщения в TikTok. За нея е трудно да се връща към тази история, но иска хората да знаят истината и тя да се разпространи. Затова и сега ще я чуете от нея. Думите са нейни, но няма да са с гласа ти, защото предпочете да напише своите отговори. Няма да я прекъсвам. Аз съм Теодора Чапразова, а това е моята история. Всичко започна през 1988 година на 27 декември, Стефанов ден. Вечерта майка ми и баща ми бяха отишли на гости на един техен приятел и ни останахме с баба ми вкъщи. Тогава бях на 12 години и си учих уроците за следващия ден. Изведнъж обаче започна да се чува страшно чукане по стените, по покрива, навсякъде, като че ли ще се срути къщата. Кухненският шкаф се разтресе и помислихме, че става земетресение. Излязохме навън, но вътре продължаваше да тресе. Когато се прибраха родителите ми, всичко утихна. През април следващата година с нова сила започва да се движат предмети и ставаха куп други плашещи неща. Едвам се справях с училището. Беше ми много трудно, не можех да уча. После се намеси екипа от лабораторията в Шумен, които наслагаха апаратури и засичаха енергии. Доцент Пенева ме взимаше редовно със себе си, защото и на училище не можех да ходя. Нейният екип винаги се отзоваваше, когато имахме проблем. Силите започваха да влияят върху самата мен, даже и на училище. Учителите все звъняха на баща ми да идва да си ме взима, защото е невъзможно да се проведе час. Едвам завърших основно образование. Това бяха 10 години тормоз. Какви ли не работи се случваха, и комични, и трагични. Последното, което се случваше, беше да влизат в стомаха ми и да ставам като бременна жена в 8-я месец. Плюех кръв и все едно умирах. Това не можеше да се сравни с средновековната инквизиция. Голям тормоз беше за мен и за цялото ми семейство, но много малко хора ни се чувстваха. Повечето се подиграваха и говореха глупости по наш адрес. Силите, които ни посещаваха, се деляха на добри и на лоши. Един ден добрите ми казаха какво да направя, за да се отърва от всичко, но ме предупредиха, докато съм жива, на никого да не казвам, за да не се върнат лошите. Сторих го и точно на 22-ят ми рожден ден всичко спря. Когато съживях със съпруга ми, вече всичко беше спокойно. Завърших и средното си образование. Баща ми в продължение на тези 10 години водеше дневник, който е заглавен Мъченицата, но така и не можа да го издаде. Това беше първият случай в България, в който невидими сили проявяват физически тормоз върху човек. Обикалях по доктори в София, професори, доценти, но всички бяха на едно мнение, че съм напълно нормално момиче за възрастта си. Мъчно ми е за къщата в Дибич.
Когато се връщам в селото, минавам покрай нея, а сърцето ми се изпълва с мъка и с болка. Плаче и в момента, защото никой нищо не знае и не може да ме разбере какво съм изпитвала по това време и как се чувствам сега. Знам едно. Човек не може да избяга от съдбата си. А защо бяха избрали точно мен? Когато задавах този въпрос на посетителите ми, винаги отговаряха, че ми е било лесно да осъществяват контакт точно с мен. Но за мен и моето семейство хич не беше лесно. Нямаше кой да ни помогне. Това е ужасът. За много хора моята история е просто интересна легенда, но за мен е ужасна трагедия. Лека нощ и сладки сънища. Абонирайте се за канала на Приказки за безсънна нощ в YouTube. Слушайте ни в Spotify и харесайте страницата ни във Facebook. Намерете ни и в TikTok. Не забравяйте и да оставите своя коментар за епизода. Обратната връзка е важна за нас. Ако ви харесва това, което правим, вече може да ни подкрепите и в Patreon. Линк ще намерите в описанието.